В този урок ще поговорим за категориите, как се работи с тях, къде се поставят, как се редактират, подреждат и така нататък. В контролния панел категориите се достъпват от връзката категории, от главното меню, като тук се вижда списъка с всичките въведени категории. Категориите първо имат в списъчен вид са представени, имат тук така визуализация за това дали ще се показват на сайта, в реда в който се намират, наименованието, също така ако случайно са дадената категория под категория на друга, се вписва в колонката категория. Също така имаме към кой модул принадлежи дадената категория. По това се определя вече в страниците на избраната категория какъв модул ще има съдържание. След това е към коя секция или по-скоро към кое меню свързана дадената категория и зоната, в която се намира менюто. Тук имаме отгоре няколко навигациики, като може да филтрираме списъка по няколко критерия. Примерно искаме да видим всички категории и подкатегории на категорията електроника и избираме и си го филтрираме. Също така може да извадим по списък с категориите по модулите, които са свързани към тях. Примерно ето в случая всички модули, които са за всичките категории, които са за електронен магазин, т.е. към които може да се свързват продукти. Следващото е менютата, към които са свързани дадените категории. Примерно ето тук първото меню, това е тази секция кръстена меню и към нея са свързани категории. Това най-общо взето може да се види, ето ви тук къде са тези. Примерно другата секция или така да кажем навигация продукти, в които са свързани всичките категории за продуктите. Ето къде се намират те. Така, също така може да филтрираме, да търсим кой е по-голям списъка с категориите, можем да потърсим по име, нали? Като списъка е направен с възможност да се сканира, т.е. в момента са показани по 30 категории на страница, като може да се увеличи размера на показваните категории, да се намали и да се ходи напред-назад по страниците. За да добавим нова категория, използваме бутона добави нова и ни се отваря една форма, в която попълваме основните данни за категорията. Като първо имаме тук един чекбокс, чрез който показваме дадената категория дали да се показва в вебсайта или не. Също така може да напишем поредния номер на мястото, на което искаме да се намира тя. Ако се остави празно, ще я сложи автоматично като последна за дадената секция или под категория, така да кажем. Тук избираме към кое меню искаме да я включим дадената категория. След като избираме и ако имаме желание да я включим към някаква по-горна категория, може да го направим от тук. Примерно, ако искаме
да създадем връзка в меню, която да е под категория, да кажем, на въпроси и отговори, и добавяме под категория въпроси и отговори, и при запис в този случай ще се появи въпроси и отговори като трета опция. След това имаме още няколко настройки. Тук може да определим типа на категорията каква е. Единият вид е нормална категория, т.е. създаваме нова категория, която да се появи като изцяло нова категория. Другия вариант можем да я направим във вид на линк, като можем да посочим тази наша категория да не прехвърля към съдържание на вече съществуваща категория. Това е направено най-вече с цел. Примерно имаме, да кажем, някакви тук, да кажем, тези дънки. Тук имаме облека дънки. Искаме тези дънки да ни се показват ей тук в списъка с въпроси и отговори, примерно. И като натиснем тази връзка, да не води към тези дънки, нали, в случая. Т.е. да се дублира един вид категорията. Другия вариант е, който може да изберем, е към URL. Т.е. тук директно си написваме към къде искаме да ни води, към какъв адрес искаме да ни води връзката, като тук може дори да добавим и някаква външна връзка към външен сайт, дори към някакъв файл за изтегляне или нещо подобно. След това имаме настройка за това съдържанието, което ще се генерира към или свързва, да кажем, към тази категория, от какъв модул ще е. Това си го избираме от тук, като определяме, примерно, ако искаме да сложим търсачка на тази секция, избираме модул за търсене. Искаме да добавим артикули в тази секция, избираме магазин, модул и така нататък, зависимо от това какво искаме. Връзката, какво съдържание да може да свързваме към категорията. Така, след това надолу, тук си вписваме вече наименованието на категорията, както искаме да я виждаме, описание и ключови думи, като обикновено те се изреждат с запетайка. Идеята е тук, нали, когато се въведят тези ключови думи, да влязат като метаданни, както и описанието. И като отидем в дадената категория, да ни показва, да ни слага метаданни с тези описания. Също така системата разполага с user-friendly URL, което означава, че не е index.php и след това някакви цифри и букви, а си е наклонка някаква дума, наклонка някаква дума. Като ако се остави празно, автоматично се слага наименованието. След това имаме икона и корица, като това са файлове, т.е. картинки. Тук може да добавяме картинки, които са ни един вид за дадените категории. Към момента са сложени две опции, като икона е, да кажем, ако искаме в някои теми, имаме възможност да сложим примерно някаква картинка пред името на връзката, на категорията. Ние може да се добавим тук чрез вградения браузър с
файл менеджер, който имаме, като си намерим съответната картинка. Да кажем и си я добавим. След това имаме и корица. Корицата, това е картинките обикновено, които се показват като, така да кажем, като картинка за категорията. Ето, примерно да кажем тук, които се появяват. Имаше някъде примери. Ето за електрониката, примерно, имаме тук различни, които са подкатегории на основната категория електроника в случая. По същия начин избираме с тикчето и тя се вписва. След това тук имаме някои, така да кажем, по-особени настройки, като може да създаваме контекстни менюта по този начин, т.е. може да регулираме, да настройваме дадена връзка, дали да се показва в някакъв контекст на други връзки или не. Също така, дали дадени секции ще се показват в контекста на тази връзка. По принцип тези кратичките, като се посочат, имат описание, т.е. първата колонка, така да кажем, с чекбоксове е видиме категории в контекста на тази категория, т.е. всички тези, които са отбелязани, са маркирани. Като влезем в тази категория, която създадем, всички, които са маркирани по минутата, че можем да ги виждаме, те ще се показват в тази категория. После ще направя един пример след обяснението. Също така може да се направи обратното, т.е. от тук да кажем нашата категория в контекста на кои категории може да се показва. Като отдолу имаме възможност да изберем и дори какви менюта или някакви там карен с информация, дали да се появяват, когато сме в тая категория, или да не се появяват. Така, примерно в едни категории може да се включат едни карета, в други категории други и така. Допълнително към това може да ограничим по това връзката, когато я натиснем, когато изберем в менюто, дали да се отваря в същия прозорец или да се отваря в нов прозорец. Това също е възможно чрез избора на този чекбокс. Имаме още една опция, която може да ограничим достъпа до тази категория само за потребители, които имат достъп до нея, т.е. само до регистрирани, които са влязли. Регистрирани са влязли в системата. Като се избере, тази категория няма да се вижда, докато потребителя няма регистрация и не влезе в сайта с името си и паролата си. Така, тук е добавена опция, която може да зададе някакъв по-специфичен шаблон, т.е. примерно ако искаме различни категории да имат различни шаблони, от тук може да се окаже това нещо, като това нещо се предвижда и в темата на уебсайта, да може да се добавят и други шаблони. И тук кратка информация за това, кога е създаден на директорията, кога е редактирана, кой е създал, редактирал и така нататък. И сега ще направя един пример.
Още нещо да вмъкна. Тук тези бутончета. Едното е за редактиране. Първото е Edit, второто е изтри за изтриване, а третото е бутонче не води към съдържанието в тази категория. Ето за пример ще дам. Примерно имаме категории към лаптопи и искам да видим какво съдържание има в нея. Штракаме и се намираме в списък с артикули, защото тя не е електронен магазин, с артикулите, които са в тази категория. Сега ще направя категория набързо. Ето, примерно ще направя една в продукти, продуктова категория. Няма да я въвеждам номер, тя ще се появи където си отиде, така да кажем, т.е. пореден номер. Тя ще е първа, втора, трета, четвърта, значи ще се прояви като пета. Пиша как се казва, слагаме описание, може и ключови думи. И така, тук за псевдонима не е нужно, ако искаме да остане същото, не е нужно да въвеждаме нищо, то автоматично ще ни го сложи. Ето тук ще си изберем една корица, примерно, при тази снимка, тук са тези таблети. Така, казваме, че си не е нормална връзка. В момента няма да е подвръзка на никоя. И казваме, че от модул е магазин. След това тук сме избрали да се показва на началната страница, както в всички, като в нея да се виждат всички и като сме във всички да се вижда връзката в менюто. Също така секциите, те автоматично са избрани по принцип да се показват всички секции, които имаме. И това е общо взето за създаването на категорията. След като попълним тези данни, натискаме бутончето запис и категорията ни е създадена, като тук се появяват още няколко бутона. Ето автоматично ми сложи номерче, пети пореден. След това ми добави псевдоним пак и ми маркира автоматично всички категории, всички други категории, да не се показва връзката. Има си кой е създал, кога го е редактирал, т.е. един вид като лог, кой последен е правил промени по записа, по категорията и кога. Също така тук, като създадахме категорията, се появиха още няколко бутона за навигация, с които може да ходим напред-назад по списъка с категории и пак същия бутон с стрелкичките, който да ни отведе до страницата за добавяне на съдържание към тази категория. Така, сега тази наша категория се появи тук, за да не търся, мога да избера много, мога да избера продукти и тя не се е появила ето като пета категория. И сега може да видим на сайта. Ето е къде се появи, като тя си е самостоятелна, така да кажем. Сега ако тръгна на нея, тя няма да е активна, защото в случая
е направено да има подкатегории. Така, след това да видим примерно какво може още да се направи с нея. Ето, да кажем, че искаме да стане подкатегория на някои от тези за децата. Спираме просто, че искаме да стане подкатегория за деца. Много казваме запис. И като обновим страницата, трябва да изчезне и да се появи в списъка с другите. И като щракнем на нея, влизаме в нея. И тя пак си е там, разбира се. Така, другите неща, ето картинката, която добавихме за корица, може да се види тя, като отидем за децата. И ето е картинката, която сме добавили. Също така можем да изключим, примерно искам нещо временно да спрем да се показва. На цялата страница и вече няма. Искаме това да се включим. Обновяваме и тя се появява. Така, ето тук може да направим и проба с контекстното преглеждане. Примерно ще кажем че като влезем в тази категория, не искаме да виждаме за нас. Категорията за нас. Изключваме, казваме update. И като дойдем тук, начало имаме си за нас. Като отидем в избраната категория и за нас изчезва. Искаме да се го пуснем пак. В контекста на тази категория, която създадахме и се появява. След което можем да включваме и изключваме в контекста на дадената категория. Сега, в този случай, когато сме в нашата категория, се виждаме за нас, обаче като отидем в категорията за нас, трябва да се скрием. Което би трябвало да се отрази в менюто, главното. В категория. Така, обновяваме. Тук. Така, този пример не се скрива, но трябва, когато не е избрана дадената категория, да се скрие. Това е още взето за категориите. Друго, разбира се, URL alias може да си го променяме, не е задължително. Примерно искаме да ни кажем категория 1, 2, 3, 4. Не искаме да не е точно категория. Записваме. И като отидем на начална страница, изберем категорията и вече тя в
адреса е категория 1, 2, 3, 4. Това е, нали, най-вече за търсачките като цяло. И това са основните настройки и работа с категориите.